Живо здраво на всички, включвам се отново от моята кухня, след като миналия път ви показах как да си правите домашни палачинки бързо и лесно, както и домашен хляб без месене. Сега ще ви покажа как да си правите домашен хляб с месене и то с един доста специален набухвател ще го направим, казва се жива квас. Това е един от най-древните начини за набухване на тестото. Ще ви покажа и как да се захваща самата квас, ще ви покажа и как да месите за тези, които не знаят. И така, да започваме! Като за начало да смелим малко брашно, но вие предполагам нямате лимец на зърно и каменна мелница, така че може да използвате и купешко брашно. Ето на тази марка Vibo е доста добро. Време е да започваме с месенето. Нужните продукти са както и с хляба без месене, само вода, сол и брашно. Като брашното се слага в някакво легенче или тава, прави се дупка по средата, сипва се вода. В нея се слагат 2-3 големи щипки сол или 1-2 супени лъжици. Но този път тук няма да сложим мая от магазина, а ще сложим живата квас. Ето така трябва да изглежда една добре захранена жива квас. В края на видеото ще ви разкажа повече за нея. След като сме сложили в кладенчето сол, вода и квас, започва разбъркане и след около 1-2 минути започвам с месенето. Разбира се, както казах и в предното видео, като видите, че става леко сухо, добавяте малко вода. Така, като видите, че става вече трудно за бъркане и започне да се къса, време е да се включи ръката. Месенето започва последния начин, избирате си една посока, държите стегнато пръстите, не ги разтваряте, защото ще се увъртите здраво, подхващате сухото брашно и го залепете върху мокрото. В една посока. Разбира се, няма как съвсем да не се омажете, но важното е да не стане половината ви тесто по ръката. По принцип, почти винаги първият опит при месене на тесто на начинаещ е неуспешен. Имал съм приятели, които съм ги учил по 2-3 пъти и пак не могат да намесят брашното сами, така че няма да се отказвате. При някой се получава от първия път, при някой от третия-четвъртия. След като сместа на тестото е станала вече по-суха и сте я замесили, може да си позволите да отваряте ръката и да мачкате здраво. Още малко вода, че стана сухичко, но внимавайте да прекалите с водата. Ако случайно прекалите, трябва пък да добавите брашно, за да не стане прекалено джвакащо. Изглежда лесно като го меса, но ще видите като тръгнете, че тези движения си трябва опит да ги научите. Между другото, сега меса брашно за първи път от една година, защото, както ви показах в предното видео, вече го бъркаме, не го меса, защото става по-бързо с разбъркване. Но реших в това видео, освен да видите как става хляб с жива квас и да ви разкажа за самата жива квас, да ви покажа как се меси. При месенето също може да използвате и зехтин или някакво олио по ръката. Колко повече го месите, толкова по-вкусен става хляба. Толкова по-финно се смесва текстурата на брашното. Здрава тренировка! Готови сме, след като уместите тестото, е хубаво, преди да го сложите във формичката за печене, да го блъснете така няколко пъти. Вътре, ако има някакви мехурчета или неравности, да се изравнат чрез плескване. Преминаваме към следващата стъпка, разделянето и слагането във формичките. Тук формичките предварително съм ги намазал с зехтин. Взимам малко от зехтина, така да ми е по-мазна ръката за разделянето на тестото, да не залепва. И горе-долу на око го разделям. Като после всяка половинка ще бъде леко дообработена преди да сложа във формичката. Тази я слагам тук малко да почива, да не ми пречи. И позамесвам отделно всяка. Освен с зехтин, по формичките трябва да поръсите и малко брашно. Ето така. Тук се вижда една овесна ядка, защото брашното, което използвам за хляба, е 80% лимец
и 20% сложих от тези брашна. Пълнозърнесто с овесни ядки и пълнозърнесто с ръжно брашно. Сега ще следва един доста дълъг процес на втасване, защото хляба с жива квас става доста по-бавно от този с мая или сода за хляб. И ще стои около 3 часа във фурната да втасва. Чак след това се пече. Това е минуса на хляба с жива квас, но става много по-вкусен от който и хляб да сте яли и максимално здравословен. Зехтин се слага съвсем малко, не повече от една чайна лъжичка. И така, ето ги нашите хлебчета бепчета. Сега започва 3 часово втасване минимум, зависи от температурата където ги държите. Ако ги държите на стайна температура, да кажем около 20 градуса, ще втасват и 6 часа. Но ако ги държите на около 25-30, за около 3 часа ще се надигнали поне 2-3 пръста. Когато правите хляб с квас, той набухва още преди да го изпечете, а по време на печенето просто се изпича и остава същата височина. Докато този с мая и сода за хляб набухва по време на печенето. Това е разликата между двата. Затова и ще стои поне 3 часа да набухне и след тогава се пече. Има една друга тънкост, ако го оставите пък прекалено много да втасва, например сте го държали на 30 градуса 5 часа, той стига до едно ниво и ако не го сложите се пече, когато е стигнал максимума си, а го забравите, разсеяте се нещо, той започва постепенно да спада и се връща в стандартния си вид и тогава ако го изпечете няма да набухне, ще си остане глетъв. Така е с хляба с жива квас. Здравословно е, но е голяма играчка. Но като влезете в ритъма, става рутинно и не го мислите много. Втасването може да става, например, в загрята фурна на около 40-50 градуса да загрявате предварително, да поработи около 15-20 минути. След това слагате хлебчетата вътре, може да ги завиете с някакъв найлон, както сега ще направя, да се задушат. И така, след около 2-3 часа са готови. Другия вариант е да ги сложите на някакво топло място вкъщи, като радиатор или върху хладилника, защото той излъчва топлина и тук втасва доста по-бързо. Колко по-нависоко ги сложите да ставите, толкова по-топло, защото както знаете топлия въздух отива нагоре. Така че сами си намерете място. Един път пройте във фурната, един път на радиатора, един път зад телевизора. Навсякъде е различна топлината. Може да ги оставите и така да втасват без найлонче, може да ги завиете с найлонче, може да ги покриете с стреч фолио отгоре, но най-добре е просто да ги закупите в един плик да се задушат. Да включим фурната предварително докато барбора да позагрее. Но както казах, максимум на 50 градуса. Ако включите на 150 и го сложите вътре, той ще хване кора, ще превтаса и нищо няма да правите. Трябва температурата да е максимум до 30 градуса по време на втасване. Може да ги завиете и в някаква кърпа, както ви е най-лесно. Слагаме хлебчета да втасват. Може да държите и отворена вратата на фурната, като я загреете, да не прегреят. И сега да ви разкажа за така мистичната квас и как да я отглеждате, защото е много капризна и иска много грижи като едно бебе. С две думи, живата квас се състои само от вода и брашно, което чрез скисване с образуването на разни полезни бактерийки набухва и така е готова да се използва за хляба. Най-трудният процес при отглеждането на квас е самото захващане. То трае минимум 2-3 дена, докато въобще почне да шупва. Някои хора губят търпение и я изхвърлят, на други пък и се вкисва, но на трети става. Както и при месенето, така и при захващането на кваста, почти никога не се получава от първия път, затова е хубаво някой да ви даде вече готова захваната кваса. Т.е. аз, например, мога да ви отсипа от този буркан във ваш и вие просто започнете да си я захранвате. Сега ще ви покажа как става самото захранване от самото начало и през какви процеси ще минете. Много е лесно. В един празен буркан от компот, за препоръчване 1 литър по-голям, защото кваста набъбва, например от толкова, като е захранен сутринта, след няколко час ще е стигнала до горната част на буркана и ако е малък, просто ще изкипи и ще плъзне като пипала. Когато правя хляб с квас, никога не я слагам цялата, за да може да си ми остане за кваска и просто да продължа да си я захранвам. И така до 2-3 дена ще имам квас за нов хляб, докато сега ако я бях изсипал цялата, те първо щях да чакам около 4-5 дена да я захвана, след това да я захранвам да стане голямо количество и дълга и широка. Затова никога не се използва цялата в хляба. Самия процес на захващане е този като на захранване. Първоначално, както ви казах, в един голям буркан се слагат 2 или 3 супени лъжици брашно. За препоръчване е брашното да е пълнозърнесто ръжено. От опита ми след дълги години захващане на квас съм установил, че с ръжено брашно най-лесно се захваща квас и става най-ефективна.
След като добавите 3-4 супени лъжици брашно, за препоръчване на качествена марка да не е бяло брашно, като това пълнозърнесто на Вибо, което включва и ръжно брашно, почти задължително е да използвате изворна вода, тази не е минерална, е купешка, наливам си от Балкана, защото чешмяната вода е доста убита от към живи бактерии и доста често с нея кваста не става. Това си трябва природна вода. След като сложите вода, сместа не трябва да е много рядка. Ето сега съм я направил доста рядка, трябва да е малко по-гъста. Ако сте добавили повече вода, просто слагате малко брашно, да се сгъсти. Сега ще ви кажа и още една тънкост за живата квас. Понеже тя се разваля доста бързо, трябва да я захранвате сутрин и вечер. Ако не я захраните един ден, тя ще се развали, ще се вкисне и вече колкото и добавяте брашно, нищо няма да стане, освен да се вмирисва и да става на вода. И така общо взето на всеки 3 дена тя е готова за хляб с квас. Обаче вие може да не искате на всеки 3 дена да си правите хляб. Затова се слага в хладилника, там се замразява, стопира и се разтежа. Може да я държите до един месец без проблем, без да ви се развали. Просто после веднага я вадите, захранвате и след 1-2 дена имате квас за хляб. Важно е при да я сложите в хладилника да я захраните както сега права, а не да я сложите вече използвана, без ново брашно. Т.е. захранвате я. И в хладилника, когато ви се дойде хляб, я вадите 1-2 дена предварително, почвате с захранването, защото за около 1 кг брашно ви трябва около 300-400 грама квас, т.е. буркана трябва да е пълен поне до тук с квас. Но ако сте голямо семейство и ядете често хляб, не е нужно да я замразявате, започвате захранването и след около 2-3 дена правите нов хляб. Процесът с 2-3 лъжици брашно, както ви казах, се повтаря всяка сутрин и вечер. Кваста се държи на стайна температура, като не трябва да е захлупена с капачка изцяло, защото ще се сдуши, нищо няма да стане, трябва да има някакъв контакт с въздуха. Затова една и такава капачка може да я надупчите или просто да я поставяте без да я завинтвате е така лекичко. Ето аз сега, например, нямам намерение поне една седмица да си правя хляб, затова да слагам в хладилника. И така, готови сме. Трябва да наблюдавате хляба, през 1-2 часа го поглеждате, като видите, че е скочил около 3 пръста. Пускате фурната на 180 градуса за около половин час и хляба е готов. Ето ги след 3 часа, готови са за печене. Много приятно са се напукали. Левия набухна повече, просто защото тестото там беше повече. Сега при печенето ще се надигнат още съвсем малко, около 1 см. Също препоръчително е, като ги оставите да втасват някъде, най-добре е в фурната, да не ги движите много, защото спадат от клатушкането на съда. Спада набухването и се губи ефект. Да набринчим стария раховец. Хлебчето е изпечено, време е да проверим резултата. Между другото в инфото под клипа ще оставя линк с подробна информация как да си захванете жива квас. Защото аз ви разказах малко на 2-3 нещата. Там по-подробно ще разберете всичко. Много приятна текстура и заради ефекта на живата квас вкуса му е все едно едете закуска. Нещо като миленка. Това от мен за днес. В следващите клипове ще ви покажа как си правя домашен шоколад, както и домашен кекс. Но кога ще е това не знам, когато ми дойде музата. До тогава ще се гледаме в пътешествията из Майка България с колело или пеша. До нови срещи, виртуални или реални.